Здравейте, аз съм Христо Спортен Бюти и днес ще си говорим за храненето. Ще ви дам 5 основни грешки, които допускаме, когато искаме да отслабнем. Номер 1. Гладуването. Преди да кажа каквото и да е, искам да поясня, че тук става въпрос за системното гладуване и ефекта му в дългосрочен план. Това е една от най-сериозните грешки, които хората правят, когато искат да намалят килограмите. Разберете, липсата на храна е заплаха за тялото ни. Това то пуска програма за натрупване на повече мазнини, защото ние му подаваме сигнал храна няма. Вследствие на този сигнал тялото влиза в бедстващ режим, като забавя метаболизма ни. А това е последното нещо, което искаме, когато се опитваме да свалим излишните килограми. В дългосрочен план гладуването не е работещ метод и колкото по-бързо го разберете, толкова по-добре за вас. Номер 2. Прекаляването с здравословни храни. Една храна, колкото и здравословна да е тя, когато я приемаш в големи количества, тя става не чак толкова здравословна. Не може всеки път да ядеш до пръсване, макар и нещо здравословно, и да очакваш резултати. Отслабването зависи от калорийния дефицит. Схемата е много проста. Приемаш повече калории, отколкото изразходваш, надебеляваш. Приемаш по-малко калории, отколкото изразходваш, отслабваш. Макронутриентите са по-важни, но за тях ще говорим в друг видео. Номер 3. Еднообразното хранене. Наскоро имаше една диета, забравих името. В понеделник ядеш само картофи. Вторник ядеш само ябълки. Сряда пиеш само вода. За четвъртък ти е позволено да оближеш шоколад и петък крещиш гол пред огледалото, докато се разплачеш. Спрете с глупавите диети и разберете, разковничето на здравословното хранене е в баланса. Идеална храна няма, следователно нито един продукт не включва всички необходими хранителни вещества. Номер 4. Страх от мазнините. Митът, че мазнините са основна причина за редица здравословни проблеми, включително и затлъстяването, отдавна е развенчан от науката. Точно обратното, храните богати на полезни мазнини имат незаменими ползи за организма ни. Те предпазват сърдечно-съдовата система, помагат ни да усвояваме витамини и ни държат сити по-дълго. Ядки семена, растителни масла, маслини и морски дарове са перфектен избор да си набавим мазнини. Трябва да се внимава обаче с трансмазнините, за които е безспорно установено, че са изключително вредни за тялото. Ето ви списък с храни богати на трансмазнини, които да избягвате. Ядете прекалено бързо. В днешно време всички сме заети и когато става въпрос за хранене, се опитваме да сме максимално бързи. Само че това далеч не е най-добрият вариант и като начало почти винаги води до преяждане. Защото пълният стомах не изпраща веднага сигнали до мозъка, а когато го направи, вече е прекалено късно. Най-добрият начин да помогнете на храносмилането, а после и на усвояването на веществата, е да дъвчете много. По този начин отделяте слюнка, която съдържа храносмилателни ензими, а те от своя страна помагат за усвояването. Иначе казано, когато храната е по-добре сдъвкана, тя се усвоява по-бързо, а когато не е, се отлага в червата и започват процеси на ферментация и разлагане, което спомага за натрупването на токсини. Това бяха 5 основни грешки, които правим с храненето. Не забравяйте да харесате, коментирате и да се абонирате за канала ни, ако искате да видите още клипове. До скоро!